Гост в предаването е Даниел Спасов, народен певец и телевизионен водещ. Ни се спари, мила мале, прехопова. Четвърти дом под знака на Риби. 12-ти дом се владее от Скорпион, а Юпитер живее в 7-ми дом. Изкуството ти е свързано с корените и миналото, но същевременно променяш традицията, като и даваш нов аспект. Успехът ти е гарантиран тогава, когато работиш в съдружие. Защо пееш български фолклор и църковно-славянски песни? Първата ми среща с българския фолклор беше в хор Бодра смяна, където пеех като дете. Там, разбира се, се изпълняваха обработки на български народни песни от български композитори, а също така изпълнявахме и български църковно-славянски песнопения. Оттам може би започва отношението ми, трайното ми отношение, и то емоционално-творческо, към фолклора и към църковната музика. Разбира се, аз се срещнах с едни големи певици по-късно, вече като ученик гимназията, от ансамбъла за народни песни на радиото, които откриха необятните светове на фолклора и музиката за мен. И от тук вече това стана нещо като призвание, нещо като усещане за мисия, а по-късно и професия. Не се ли страхуваш да редактираш така наречената народна музика? Много интересен въпрос. Народната музика трудно може да бъде редактирана. Тя е част от фолклора, който пък е една изключително сложна, интересна система. Тя може да бъде променяна като светоусещане, като интерпретация, като отношение. А днес фолклорът е преди всичко една благодатна основа за лично творчество на базата на тази многовековна традиция. В този смисъл може да се нарече и редакция, но всъщност аз не бих употребил тази дума. Бих казал, че това е пренасяне на една традиция през времето, чрез светоусещането на отделния певец или творец. Защото, например, аз може да съм чул една песен от възрастна жена, която аз запазвам нейната структура, запазвам мелодиката, но внася ми нещо свое, като усещане, като дух, като начин на пеене и доближаване до светоусещането на младия човек. И в този смисъл може би някой да припознае това като редакция, а то всъщност е обновление на традицията. Дай си въсе карамфила, дай си въсе карамфила, дай, дай въсе, дай, дай, душо, дай, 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 въсе, дай, дай, пиле, дай. Карамфила от главата, карамфила от главата, дай, дай, въсе, дай, дай, душо, дай, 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 въсе, дай, дай, пиле, дай. Стоян иде от град Йоцар и град носи Мария, мести папуци. Стоян иде от град Йоцар и град носи Мария, мести папуци. На ти, Марио, мести папуци, аз на тебе, мести папуци, аз на тебе, мести папуци, ти на мене бялото си лице. На здраве ти, Марио! На здраве ти, Стоене! С какво твоите партньори в музиката обогатяват изкуството ти? Много е важно партньорството. Аз имам трайно отношение не толкова към соловите фолклорни песни, а към българското многогласие. А то се получава, когато има втори, трети, четвърти глас, тогава музиката звучи по-красиво, по-широко, волно, многогласно, полифонично. Това ми допада изключително много. Това е част и от нашата традиция. Ние също я развиваме с обогатявайки и слагайки още гласове, но партньорството е важно и като мисъл, и като дух, защото ние много спорим кои песни да се пеят, как да се изпълняват, как да се присъства на сцена, какво да се запише. Има спорове, има конфликти даже, но те са страшно полезни, защото така само мисля, че в този спор, в тези дискусии, по този начин се върви напред. Тази година Юпитер преминава през съзвездието Риби. Северният лунен възел транзитира през съзвездието Телец, което в личният ти хороскоп владее думът на твоята професия.
Какви нови проекти си започнал? Заедно с квартет Светоглас започнахме един нов проект по покана на известна българска музикална къща с църковно-славянска музика, многогласна. Това, което ни провокира е от една страна нашия траен интерес към църковно-славянските песнопения, а от друга страна, че си поставихме за цел да направим неща, които никой не пее, които ние издирваме, ние хармонизираме, ние поставяме, ние изпълняваме, така че това е проектът, който изключително ни вдъхновява, обединява, работим, репетираме, защото дълго време си почивахме по много причини, а сега дори не насмогваме да работим, защото трябва да сме готови до края на тази година. Богородице Дево, радуй ся, благодатная Мария, Господ с тобою. Благословена ти в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господ с тобою. Благословена ти в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наши. Как приемаш славата? Никога не съм мислил за това. Аз освен с пеене съм и водещ на телевизионно предаване. Срещал съм хора на улицата, които са ме поздравявали, които са изказвали възхищение, други не са били доволни, давали са препоръки. Всичко това е приятно, но аз още от детските си години от хор Бодра смяна съм запомнил, че човек никога не трябва да се главозамайва, винаги да бъде недоволен, да търси новото, да вярва в него и да върви напред. Това е. Изобщо не мисля за това. Нямам, слава Богу, тази суета. Благодарим ти за гостуването. Желаем ти любов и светлина. Аз пък искам да ви благодаря с един малък фрагмент от моя любима песен на вас и разбира се на вашите зрители. Дай ми Бог. Да.